Значи исках торта с моите любими бомбони Skittles. Основното тук е да не се пестят сладки. Трябва да го украсим с тях колкото се може повече в стил на торта. Ще бъде толкова цветно. И за да не паднат бомбоните, ще направя нещо друго. За това трябва да подготвя тестото. Вземате брашно, мляко и яйца. И сега го разбърквате много добре. Почти готова. Остава само да го умесите добре и да го нарежете на дълги филийки. А ето така. Виж колко е прекрасно! Ще покрия бомбоните с получените ленти. И след това тортата ще отиде в фурната. Какъв страхотен готвач съм! Сега можеш да си починеш. Кой се подхлъзва докато готви? Това е безотговорно. Как ти харесва моята торта? Просто погледни колко е ярка и гладка. Но това не е всичко. Искам цялата торта да стане ярка и цветна. За да направя това ми трябва сешоар, с който ще разтопя боята на бомбоните Skittles. Перфектно! Единственото, което остава е да се прибегне. Белисимо. Да! Просто още малко Мисля, тук. че тортата е готова. Време е да я извадя. Сигурен съм, че Пети определено ще хареса това чудо. Не трябваше да го правя толкова дълга. Как ти харесва Моите инструменти за скулптура? Мисля, че това е най-доброто нещо, което съм правил. О, да! Спри! Трябва също да готвя. Така че, какво чакам? Спешно трябва да украсим тортата с сладкиши. Затова използвам и Skittles. Но с оръжие. Хайде да го направим. О, не! Да, как да го манипулирам? Та-да! Мисля, че е готово. Приятелю, време е да избереш кой ще бъде победителят. Добър апетит! Всички торти са много красиви, с изключение на тортата на Ема. Може би това означава, че е много вкусно. Не! Обикновена торта. Да видим какво ме очаква в средата. Това е интересно. И съвсем различно нещо. Много вкусно, бабо. Оставеното е на шефа. Секс кейк? Изглежда, разбира се, нереалистично готин. Вкусът е също толкова готин. Иска ми се да мога да хапна всяка бомбона възможно най-бързо. Просто е нереалистично вкусно. Зак, ти спечели. Да, знаех, че ще спечеля. Този път искам динена торта. Това е много интересно предизвикателство за моите кулинарни умения. Надявам се да измисля начин да направя динена торта от цяла диня. Знам със сигурност, че първо трябва да премахна излишната кора. За тортата ще използвам месото. Ето така. Толкова е лесно. И това няма да бъде проблем. Виждаш ли? Сега трябва да нарежеш динята на така наречените... Вероятно няма да си правя толкова труда. С динята всичко е много по-лесно. Достатъчно е само да я разрежете на две и да разбъркате малко желатин вътре. Но първо трябва да извадим месестата част. И сега, едва тогава добавяте малко желатин. Важното е да правите всичко много внимателно. Бабо, беше толкова яко! Ще счупя диня с диамантена кирка. Внимавай! Спри, всичко лети наоколо. Извинявай, играх твърде много, но не се притеснявай, динята е почти готова. Само виж колко апетитна изглежда тази част.
Но да сервирам на Бети обикновена диня не е момента. Ще бъде много по-яко, ако украся динята с различни вкусотии. Тогава ще прилича повече на торта. Просто погледни, бомбони маршмелоу са толкова готини и желирани мечета. Ура! Наричаш това торта? Това е жалко. Истинската торта трябва да се състои от няколко слоя. Ето защо е важно да се обърне внимание на този аспект и да се слепят резените диня с специален крем. Сметаната трябва да бъде изравнена и би било хубаво да се добави малко цвят. Моята торта ще бъде зелена отдолу и червена отгоре. Страхотна цветова комбинация за торта с вкусна диня. Не изглежда зле. Но готов съм с моята динена желирана смес, така че никой от вас нямаше да предположи как се готви динена торта. Разбира се, че не. Защото моята торта е много по-вкусна. Не само я нарисувах да изглежда като истинска диня, но също така и направих очи. Виж колко сладко се получи. Бети, време е да избереш коя торта искаш. Ура! Аз съм победител! Какво направи? Просто пробутваш бомбони в диня. Това, разбира се, изисква усилия, нали? А други се опитаха много. Човече, на вкус е така. Опитвал съм по-добри. Нека видим какво е приготвил шеф Зак за мен. Тортата изглежда зашеметяващо. Толкова добра. Но дали е вкусна? Просто невероятно. Единственото, което остава, е да опитам какво ми е приготвила моята обичана баба. Съдейки по текстурата, мисля, че е желе. Това е толкова смешно. Браво, бабо! Днес надмина всички. Хари. Надявах се на това. Този път ми направи торта с кукла. Мисля, че ще бъде интересно предизвикателство. Ще бъде трудно. Всъщност, всичко е много по-просто. Торник, аз съм! Имам идея как да те въплатя, Бети. Върху тортата. С тези плодове ще е много лесно. Ще използвам киви. А след това още повече плодове, за да украся моята обичана внучка. Просто погледни го! Толкова е сладко. Остава само да направим косата и можете да го сервирате. Това е готина идея, но изобщо не прилича на лошо момиче. Аз също много обичам плодове и горски плодове, но е твърде късно за приказки. Време е да започна работа върху тортата. За да направя това, първо ще размятам ръцете си. А разбира се, какво е лицето без очи? Трябва да сложите очи и да ядете тортата. Ето моите мармаладени очи, а тези ще използвам, за да сложа малко уста на лицето й. Мисля, че е толкова сладко. Единственото, което остана, е да добавим малко коса и е готово. Изглежда отвратително. Като чучело. Преди да започна да работя, трябва да променя формата. И я направи кръгла. Справих се с това много бързо. Сега ще ми трябва кукла. Което ще сложа в тортата. Тортата ще изглежда много като Let's огромен... go. Просто трябва да я довърша. Разбира се, сметана. Нашият бял крем е идеален за тази работа. Но е пластмаса. Не е ядливо. Спри да ми говориш. На твоята пелерина. Значи, единственото, което остава, е да се налее сладък сироп в специална форма, което ще го направи много красиво. О, да, може би това е любимият ми момент от готвенето. Обожавам Но го. когато някой показва тортата си така, само с малко захарни пръчици. Да. Вуала. Да тръгваме. Сигурна съм, че тази рокля ще бъде неустоима. Ах, Пати, приятно хранене. Вау,
Възхитен съм от всяка торта. Но ще започна с тази от баба. Нейната торта изглежда нереално вкусна. Да видим дали е така. Толкова е вкусно. Но нещо липсва. Ема, какво сготви? Защо тази торта има толкова страшно лице? Не, определено не е като мен. Надявам се поне тортата да е вкусна. Обикновено е било по-вкусно. Добре, остава само да намеря какво е сготвил Зак. Вау, наистина е най-якото, защото наистина приличам на кукла. Ами, да опитаме, ако е достатъчно вкусно. Това е невероятно. Зак, поздравления за победата ти. Много готино. О, да! Беше лесно. Изпира! Нека разберем какво иска Бритни! Вече готово! Искам коктейл! Искам красив, вкусен коктейл! Бабо? Тук съм! Тъкмо щях да взема тиква! Вече знам какво ще направя! Това ще бъде най-здравословният коктейл за внучката ми! Тя определено обича витамини! За това ще направя зеленчуков коктейл и тиква! Време е за миксиране! Включвам блендера! Благодаря. Благодаря. О, проработи, но е малко странно! Ето ги, очилата ти. Благодаря. Благодаря ти, скъпа! Къде бях? Да продължим? О, Ще чудесно! направя страхотен Нуждаем се от коктейл! няколко сламки и можем да го сервираме приятелски! Уха е толкова добре. Бабо. Изсипвам всички съставки в блендера. Желирани мечета, човек. Много е вкусно! Благодаря. Готови ли сте? Трябва да смесим всичко! И време е за моя крем! Погледни цветовете на дъгата! Изсипвам го в чаша! И време за малко сметана! О, не работи наистина! Просто ще използвам ръцете си. А за декорация използвам малко ягодов сироп и бомбони, нърдс. Толкова са ярки и красиви. Готов Сега е съм. мой ред да готвя. Цялата тази цветна глупост трябва да се премахне. Ще сложа моите собствени съставки. Ще създам моя подписов коктейл. Трябват ми само моите отвари. Все пак, химията решава всичко. Само няколко вещества ми трябват, за да направя перфектния коктейл. Бритни. Определено. Никога не е опитвала нещо такова. Амин. Наливам всичко в моята черепна чаша. Вау, Уенсдей, ти си истински учен. Не ме разсейвай. Не остана много време. Вече напълних чаша. Остава да направя тайната съставка. Смесвам всичко. Опа! Явно това беше лоша идея. Но това е добре. Все още съм жив. Добавям тайната съставка. Чудесно! Британи, можеш да го пробваш. Вау! О, моите коктейли са толкова готини! Искам да опитам този. О, дори има дим! Съжалявам, госпожице! Кошмар! Уенсди, това беше прекалено. Какво? Отвратително е! Съжалявам, бабо. Много е лошо. А сега искам да пробвам това. Изглежда толкова вкусно. Толкова голямо и цветно. Обожавам го. Определено мога да кажа, че това е победителят. О, значи съм спечелила.
Благодаря, сестричке. Този път... Да. Измислих нещо интересно. Спечелих ролки. Ще го направиш ли? Мисля, че всички са готови. Откъде да започна? Аз ще бъда първа. Нека вземем нори. А сега малко ориз. Сложихме всичките нори. И виж какво имам. Ще добавим малко ярки цветове към него. О, какво има тук? Нуждая се от риба. Тя е сурова. Отвратително е. А какво ще кажеш да добавим авокадо и манго? Това ще бъде толкова вкусно. Това е моята техника, бабо. Проработи. Навивам всяко. Стана невероятно красиво. Здравей. И се надявам да е невероятно вкусно. Благодаря. Невероятно! Сега ми трябва малко крем. Малко жълто и бяло. Ще бъде. Бъди вкусен и сладък. Малко ягодов сироп и нещо. Това е ужасно. Нека ви покажа как да готвите рулца правилно. Всъщност няма нищо трудно. Нуждаем се от ориз. Направете топки от него. Следващото. Ударен съм от видение от бъдещето. Ще направя всичко, както искам. Ето няколко черепа, направени от нори. Благодаря. Невероятно. Продължаваме нататък. Разстилане на хайвера. Скрибидърфей. Чайте на моя дойки. Остава да добавим малко сирене. Мога да нарисувам сладка паяжина. Разбира се, червена чушка. Нека сервираме всичко. Ето моето малко ковчеже. Невероятно! Слагам ролцата там и добавям уасаби. Готов съм. Боже мой! Твоите рулца са толкова вкусни! Трябва ли да направя най-добрите? Главното е дремещо рис, риба и малко краставици и сирене! Това изглежда правилно. Добре, да навием всичко. Ще ти покажа моята рецепта малко по-късно. О, това не изглежда добре. Добре, нека помисля. Добре, ето моята форма. Благодаря. Да направим руло във формата на торта. Без ориз, сирене. Продължаваме. Имаме нужда от малко. Краставица, яйца. Риболов! Яху! Чудесно! Малко спанък отгоре и можем да го сервираме на Бритни. Всички харесаха ли го? Надявам се, че на Бритни ще й хареса. Вау! Това е първия път, когато съм виждал танк да се движи. Сестра ми! Продължавай да опитваш. Всичко се разпадна. Сега ръцете ми са мръсни. Бабо, това не е което исках. А сега опитай тези. Вау! Изглеждат толкова ярки. А кремът отгоре е сладък. Нека го потопим в розов сос и да пробваме вкуса. Вау, колко вкусно! Анет, справиш се страхотно! А какво има тук? Вау! Това е готино! А как е вкусът? Това е само ориз? Скучно е! Изобщо не ми харесва. Най-много ми хареса ястието на Енард. Добра работа! Йохо! Не мога да повярвам. Победих всички отново. Чудя се какво ястие бебето иска този път.
Това са бисквитки. Желейката е красива, брато. Ще успеят ли нашите герои да сготвят това? Всеки ли? Съгласен! Чудесно, мога да го направя. Първо ще направя тесто за сладки. Имам нужда от брашно. Наливам повече. глупаво! Не ти трябва брашно повече! Щупи яйце! Разбираш ли го? Да! Трябва да налея малко мляко сега. Пълня! Слагам малко захар. Сладко! И остава само да смеся всичко. О, тестото става твърде лепкаво. Трудно е. Изчакай малко, трябва ти малко сила. Сега умеси тестото с глава. Вау! Виж това! Това е като слуз. Нека го разточим с точилката. Получи се много яко. Сега изрязваме бисквитките в различни форми. Имам пеперуди. Много е яко. Слагам всичко във фурната. Трябват ми бисквитките да се изпекат. Чудя се на колко градуса да настроя. Дори не знам. Чудесно! А вие как сте? И не ме притеснява. Търся рецептата за най-вкусните бисквити. О, това ми подхожда! Точно това искам! О, нужна ми е какао! Уенсдей ще споделиш Разбира се, ли? бабо. Това е Ще свърша страхотно! останалото. Благодаря ти, мила! О, къде е цялото какао? Уенсдей? Добре, ще взема шоколад. Не е по-лош от какао. Ще сложа малки парченца шоколад в тестото за бисквитки. Би трябвало да е добре. О, обърнах се за минута. Добавено. Добре, смесвам всичко. Изсипи ми сладки. О, не пипай. Трябва да сложа всичко във фурната. Добре. Хайде да го направим. Настройвам температурата. И чакам. О, какво става? О, какво е това? О, моите бисквити! И тези са напълно черни! И ето това е твоето! Но защо са толкова черни? Това е кошмар! Моите бисквити са изгорени! Толкова съм тъжен! Не знам какво да правя! О, ти си гений! Един проблем е решен! Сложихме бисквитките в кошницата! Малко мляко и готово! Ще направя най-вкусната бисквита в света! Трябва да разтопя малко шоколад. Поставям бисквити на шиш и ги потапям в разтопен шоколад. Ще бъде вкусно и красиво! Поръсвам го с цветни пръски! Всичко ще бъде вкусно! Чудесно! Бисквитките ми са готови! Изоставам. Време е да направя бисквитки. Да внесем малко огън. Сега размесваме всичко на трофи. Ще бъде сладък шоколадов пандишпан. Сега следва малко бита сметана. Невероятно! Слой от мармаладни червеи. Още един слой бита сметана. И малко шоколадов сироп. Това изглежда невероятно. Сега ни трябват орео. Премахваме едната половина. Написваме "Почивай в мир" върху пълнежа. И сега го поставяме в ядливата земя. Няколко сладки кости и лопатки. Да изкопаем червей. Готово. Британи, можеш да опиташ. Вкусно е всичко това! Какво е това? Не прилича на бисквити!
Има лопата! Изглежда като гробище! Да опитаме. Вкусно! А какво има тук? Тези пеперуди са толкова сладки! Искам да го пробвам! Това е отвратително! Тези са изгорени Опа. и го ядат под шоколад. А след това, беше ли ти? Това шега ли е? Ще го изплакна с мляко! Бисквитки! Изглежда точно както го нарисувах. И има шоколад! Супер! Обичам го! Но какво да избера? Сряда е включена. Моята победа беше очевидна. Искам да ми направиш бургер. И бургерът е кръгъл, голям и вкусен. Бургер? Разбира се. Никога не съм правил бургер в живота си, но бих бил много щастлив да го направя. Първо, има една плътна мазна риба. Добре, че мога да отворя консерва с моите остри ногти. Рибата ще замени кюфтето в моя бургер. Предпочитам риба. Сега ми трябва око. Не се притеснявай, няма да те нараня. Просто трябва да нарежа домата и сиренето. Не бургер без него. Каква миризма! Здрасти! Готов да го изям. Искам да направя сладко бургерче. Сладката питка ще има мармалад. Ягодов сладолед на Баскин Робинс. О, обичам го. И е във форма на сърце. Още малко кисели желирани бомбони и сладък ягодов сироп. Второ хлебче и вуаля, бургерът ми е готов. Мисля, че Линдзи ще го хареса. Тя ще го хареса ли? Кой беше там, който ме караше да се тревожа? Ти дори не можеш да се наситиш на този бургер. Трябва да спреш да се смееш. Ще ти дам урок. Не смей! Не! О, хей, това е Флауър! О, спри това. Не разбирам. Хванах го! Скоростта ми е на максимум. А ето водата за теб. Добре, стига вече шеги. Време е да готвим. Мисля да започна с някакви хлебчета. И трябва да направим тесто за това. Перфектно! Но това не е всичко. Не можем да забравим за зеленчуците. Трябва да ги нарежем на тънки кръгчета. И разбира се, малко месо. Вкусната кюфте. Това е за бургер, а сосът Също. много важно. Всъщност ще го сготвя сам. Мисля, Ти че... се оказва невероятна. О, да. Върви добре. Това определено е бургер, който всички ще обичат. Не само е голям, но също така е нереално сочен и вкусен. Виж колко е красиво! Гледан. Обожавам го. Перфектно! Точно така. Дори аз съм гладен. Това е за Линдзи. Всички горел. Бургерите изглеждат много добре. С едно изключение. Кен Котка, какво си направил? О, мирише толкова хубаво. Дори не искам да го опитам. Предпочитам да опитам този сладък розов бургер, който Клой направи за мен. Това е сладък бургер. Това е доста страхотно. Остава само да опитаме щастливия бургер на готвач Ейтън. Това не е просто бургер. Това е цяла торта. О, вкусът е невероятен. Ти си победителят.
Знаех, че ще спечеля! Все пак аз съм главния готвач! Ставаш прекалено самоуверен. Ела тук! О, горкият готвач и там. О, не, звярат е в града. Ела тук. Пак съм гладен, така че ми направи вкусни яйца. Обичам ги. Сладко. Лесна работа. Виж тази форма, която имам. Ще направя сладки яйца. Виж тези очички. Страхотно. Остава само да добавя уши и вратовръзка. Поставям го в чиния. Ето го. Детайлите. Истинско произведение на изкуството. Благодаря. Благодаря. Невероятно. Благодаря. Киселото мляко е толкова вкусно! Ще използвам останалото кисело мляко, за да направя десерта си. Знам, че Линдси искаше яйца, но ще направя нещо невероятно готино. Вместо жълтък ще използвам консервирани праскови. Не мога да чакам да го опитам. Невероятно! Така че, слагаме праскова в киселото мляко, всъщност 2 праскови и виж, прилича на яйца! Изглежда така, но не! Ще направя най-автентичните яйца с зеленчуци. За това не ми трябват само яйца, но и зеленчуци. Наливам го точно тук. О, направо влизам в фурната. Перфектно! Основата за яйцата ми е готова. Сега ще я навием на роло. Тази ролка може да се поръси с сирене. Колкото повече, толкова по-яко е. Какво мислиш? По мое мнение изглежда доста апетитно. Съгласен съм. Така е вкусно. Чакай, къде е киселото ми мляко? Мисля, че знам кой го изяде. Следите ти те издадоха, котко! Засрами се! Не ми крещи! Хайде, побързай! Умирам от глад! О, добър апетит! Интересно! Добре! О, колко е сладко! Клой? Какво направи? Тук има само жълтъци. Добре, нека да опитаме. Може би има някакъв по-дълбок смисъл в това. Това са праскови! Честно казано, Сосо, очаквах повече. Рулото на готвач Итан изглежда по-добре. Той не пести сирене, а аз го обожавам. Ще трябва да опитаме яйца от Джин Котка сега. За сега това е най-сладкото. Гейн Кот може да ви поздрави за заслужената победа. Отново ли те изгубих? Не ме отписвай. И аз ще направя това. Първо трябва ми картоф. Мисля, че този ще бъде перфектен. Между другото имам уред за белене на зеленчуци. Виж това. И дори няма да си изцапаме ръцете. Знам. Време е да го нарежем. Страх. Готино! Баба няма джаджи! Но аз мога да се справя с тази задача!
Не знам. Яденето на пържени картофи е вредно за вас. По-добре да сготвя сладко зеленчуково лакомство за внучката си. Тези зеленчуци са много свежи и ароматни. Сигурен съм, че ще й хареса. Пази се! Добре! Уенсди пак експериментира с храната. Разбира Не се. се паникьосвай. Просто беля картофите по начина, който знам. Бързо и забавно. Това Чудно! ли е? По-добре да се прави Малко всичко задъхам. внимателно. Не твоето, Така са и твоето нейните лице. пръсти. И това. Джаджата ти работи перфектно тук. Сега ще направим брандирано лого. Какво ще кажеш за това? Красиво? Ето моите моркови. Сряда! Трябва и аз да нарежа картофите си. Сряда вечер! О, не. Няма Здравей. нужда да използвате трион. Приключих. Сега е време да придам на ястието си правилния цвят. Ще добавя няколко черни розови листенца. И натиснете Излъчване. вълшебното заклинание. Картофите се появиха. Нека използваме малко цветен спрей. Ще имам дъговидни пържени картофи за бебето. Колко е готино и сладко. Сега нека налеем кетчуп във формата на сърце. Красиво! О, В сряда твоите картофи са като дупки. Мислиш така? Тогава ще построя черен замък на Дракула. Ще бъде невероятно красиво! Омагьосващо! Довиждане! Оригинално! Благодаря! И ето го кървавият кетчуп. Няма нужда от аплодисменти. Приятно е псе. Вау! Искам дъга! Толкова е красива! Надявам се да е и вкусна! О, боже мой! Виж езика ми! Харесва ми! Да продължим! Добре. Прилича повече на моркови. Определено моркови. О, това е толкова, баба. Съжалявам. Нека излезем. Никога до сега не съм виждал френски оризов замък. Това е фантастично. Ще го изям с удоволствие. Това е невероятно. Хващам юмрук перфектно. Ей, победителят е... Тряск. о, да. Спри. Тях, пич! Моля, направи ми бургер. Разбира се. Добре. Скъпа. Чудесно задание. Обикновените хлебчета са скучни. По-добре да се вземат ярко черни и да се направи бургер като чудовище. Нарязване на половина, слагане на салата, малко кетчуп, разбира се, домашен сок и кетчуп. Толкова прилича на кръв. Да. Не се притеснявай, бабо. Но все пак се чувствам като вампир. Да продължим. Трябва да изпържа котлет. Той е като камък. Знам. Ще ми трябва динамит. Те всъщност са уплашени. Време е за малко експлозия. Уенсдей, изплашени. Съжалявам. Трябваше да изпържа кюфте. Идеално. Сега ще направя зъби от сирене.
Хубаво! И моят любим лют пипер. Това ще направи чудесни уши. Нещо? Да, перфектно. Здрасти! Точно това ми липсваше. Моя бургер е готов. От какво да направя бургер? Ох, благодаря ти, бабо. Това е толкова ужасно. Отвратително е. Всичко е прекрасно. Какво? Браво! Уау, маршмелоу! Точно това ми трябва. Нека сложим маршмелоу в микровълновата. То ще се удвои. Двойно по размер. Виж това! Благодаря ти! Колко е горещо! Благодаря за подкрепата, бабо! И аз те обичам! Сега трябва да го разрежем на 2 части. Благодаря. Следва нутелата. Тя също е розова, любимият ми цвят. Да продължим. Син шоколад. Страхотно е. Устата ми вече се насълзи. Добавяме малко цветен мармалад. Втората питка. Благодаря. Здрасти. Просто обожавам Скитълс. Знаеш ли какво? Ще имаме сладък еднорог. Той каза, продължава. Да. Харесва ли ти? Моята кутия с еднорози. Всичко е перфектно. Глупак! В сряда имаш чудовище. Добре, ще направя бургер Това е от... красиво. Какво? За мен. Запържи го в тиган. Екскуп с майонеза. И дори има пиле. Продължаваме салата, домати. Те са супер свежи. О, тази питка. Внучката ми ще бъде толкова щастлива. Малко сирене, малко кетчуп. Трябва да внимавам. Моят бургер е готов. Ще го сложа в моята брандирана кутия. Всичко е направено с любов. Ура! Вау! Какво чудовище е това? Хапе ли? Не, няма да ям такъв страшен бургер. Мед! Удар от Ани! Би ли предпочел да се насладиш на бургера? Обожавам го! Чао. Чао. Невероятно, Ани! Продължаваме напред! Само бабата ми сготви това, което поисках! Толкова е вкусно! Ти си победителят, бабо! Вътре си! Да. А сега, моля, направи ми млечен шейк! Да, ще бъде направено. Дошъл си на правилното място! Нека видим! Ще ми трябва специален уред за мляко и сладолед. Наливам го. Ще се върнем след малко. Това! О, толкова е замръзнало! Опа! Лъжицата е малко мръсна сега, но никой не изглежда да го е забелязал. Вау! Страхотно! Затварям капака и смесвам! Сега ще украся чашата си! Ще ни трябват сладки поръски! Почакай малко. Благодаря! Трябва да го залепя,
някак си! Това ще свърши работа! Търкалям го! И изливам шейка вътре! Малко бомбони! Не! Добре! Няма да ги ям всичките! Въпреки, че са толкова вкусни! Разбърквам добре? И... разбира се, разбита сметана отгоре. Обожавам я. Нека добавим някои украси. Сега имам сладък еднорог. Свърших! Благодаря, бабо. А ти? Благодаря. Да. О, прав си! Забравих за коктейла си! Трябват ни мляко и шоколадов сладолед! Тогава ще добавя един шоколадов бар! Внучката ми ще бъде щастлива! Всички готови ли сте? Пазете се! Баба ще забърка всичко! Уморена съм! Бурката баба! Чакай, имам блендер за теб. О, благодаря, Ето ти, скъпа! бабо. Трябва да сложим всичко там! Изсипвам го и завъртам всичко. Това е малко мощно. Всичко изглежда готово. Готово. Виждаш ли? Къде е сметаната? Да. Наистина ми трябва това, сладко е. О, какво има там? По-добре. Не бъди алчен, хлапе. И нека настържем малко шоколад отгоре. Така е много по-добре. Хъм. Предпочитам зелено, госпожице Дънк. Чил сладолед. Няма да ми. Виж този цвят. Блендър. Всъщност имам си мое. Къде е то? Ето, готово. Туниране. Всичко е готово. Ето моята чаша, която изглежда като череп. Наливам ягодов сироп върху нея. О, това ми дава правилната атмосфера. Тинг. Донеси ми малко бита сметана. Хубаво! Ох, това гаделичка много! Чао! Нещо? Браво! Нека го излеем точно отгоре. Да. Обичам различни цветове и обичам очи. Добре. Вкусни очи. А ето и останалите подробности за моето малко чудовище. Готова. О, кой е това създание? Каква вкусна и забавна напитка! Харесва ми! Има дори желирани бомбони тук! Да ядем! Благодаря, Инсти! Няма проблем. О, разпознавам еднорог от енит! Страхотно! Обожавам го! Чакай, какво имам в устата си! Чия е тази коса? Ужас! Колко гадно! Не мога да пия такова. Парченца, Таро! Всъщност, А какво ще кажете за този шоколадов шейк? Кого трябва да избера? Баба печели. Аз ли? О, щастлив съм. О, боже мой. Пей,